Здравейте отново! Здравейте! Днес е 1 май и е Ден на труда. И тъй като аз смятам, че най-важният труд, който може да бъде празнуван, е този, с който ние работим над себе си, затова днес ще направя тази практика за работата над себе си. Какво имаме да вършим над себе си? Какво можем да направим? И каквото дойде по време на практиката. И преди да започна практиката, да се представя. Казвам се Светлана Тодорова. Занимавам се с ТЕС. Занимавам се също така с медитация. И с различни други практики, които комбинирам, когато водя практика. Занимавам се също с акашови записи. Обичам да пиша, обичам да рисувам, обичам да пея, обичам природата и земеделието. И това, което осъзнах преди няколко години, беше, че обичам живота. И това осъзнаване беше едно от доста важните осъзнавания в моя живот. И затова днес съм тук, пред вас, създадох тази група и водя тези практики, защото знам, че мога да бъда полезна. Но още някой. И така. Предлагам да започнем, както винаги, с дишане в сърцето. Дишане в сърцето. Да изградим нашите колони от светлина, в които да сме защитени. Да се свържем с нашите ресурси, вътрешни, божествени. И да работим. Затова ви предлагам да сложим ръцете на сърцето. Там, където се намира висшата сърдечна чакра. И да вдишаме и издишаме няколко пъти дълбоко, опитвайки се да изпълним корема с въздух. И сега нека си представим как от нашето висше сърце се излъчва лъч светлина нагоре през нашите горни чакри, който отива високо и се свързва с източника. И след това да си представим как от нашето висше сърце надолу през нашите долни чакри се излъчва втори лъч светлина, който пробива земната кора и
преминава всички земни пластове и слоеве и достига ядрото на Земята. И сега тези два лъча от светлина, по тях потича енергията от източника и енергията от майката Земя. Потича по тях и достига до нашето сърце, до нашия център, висшата ни сърдечна чакра. Там тези два енергийни потока се обменят, завихрят се и от сърцето ни навън се излъчва през цялото ни тяло огромна златна светлина, образуваща нашата колона от светлина, висока чак до източника и дълбока чак до ядрото на Земята. Колона от златна светлина, в която ние сме в сигурност и в безопасност, ние сме защитени и в която възнамеряваме да има само безусловна любов и светлина от източника. И всички енергии, по-низки от безусловна любов, да се трансформират и да се заземят в майката Земя. Активираме връзката си с нашите Аз съм присъствия, Висшия ни Аз. С нашата душа. Активираме връзката си с нашето вътрешно дете, с нашият вътрешен шаман, вътрешен лечител. И молим нашите ресурси, ангели, архангели, възнесли се учители, духовни водачи, всеки, който е готов да работи с нас, всеки от високите измерения, който е готов да работи с нас, да дойде и да ни съдейства в тази практика, да се случи всичко по такъв начин, че да е за най-висше благо и добро на всички. И всичко да се случва леко, здравословно, балансирано, приятно и забавно. И сега нека да помислим кое е най-важното нещо в нас, което ни помага да работим? Нашето тяло. Нашето тяло е съставено от различни органи и системи. Всички тези органи и системи работят по такъв начин, че ние да можем да функционираме и да извършваме която и да било работа. И за да може да работим над себе си, е хубаво да сме във връзка с себе си и да сме във връзка със своето тяло. И може би е хубаво да усетим нашето тяло, да усетим как сме седнали на стола, да усетим краката си, да усетим ръцете си, да усетим как бие сърцето ни, да усетим дишането, вдишването, издишването, да чуем звуците около нас,
и да свършим най-важната работа. Да се свържем с себе си. Познаваме ли наистина себе си и своето тяло? Знаем ли какви системи и какви органи имаме? Знаем ли къде се намират в нашето тяло? Знаем ли как работят те, за какво служат? Или просто използваме всичко в нашето тяло, сякаш е машина? Можем ли да си представим каква работа извършват нашите очи? Можем ли да си представим каква работа извършват нашите уши? Ами, нашият нос, устата ни, гласните ни струни, белите ни дробове, сърцето ни, стомахът ни, черният ни дроб, жлъчката, дълака, бъбреците, пикочния мехур, щитовидната жлеза, мозъка, централната и периферната нервни системи, чревата ни, всички наши системи и органи. Каква работа извършват нашите стави? Можем ли да си представим? Или приемаме всичко за даденост? Та нашето тяло е съвкупност от толкова много неща, които са взаимно зависими едни от други. Обичаме ли нашето тяло? Позволяваме ли му да си почива? Позволяваме ли на нашите очи да си почиват? На нашите уши да си почиват? Позволяваме ли на нашите ръце и крака да си почиват? Позволяваме ли на нашият бял дроб да се изпълва с въздух и да издишва? Позволяваме ли на нашия стомах да си почива? Или го претоварваме? Как се отнасяме към тялото си? Как се отнасяме към себе си? Когато нещо ни боли, замисляме ли се? Защо тази част от нас ни боли? Замисляме ли се дали сме я претоварили, дали сме я оставили да почива достатъчно? Замислили ли сме какво ни казва? Сещаме ли се да благодарим на нашите очи, че виждат, на нашите очи, че слушат, на нашето сърце, че постоянно работи? Сещаме ли се да благодарим на нашите ръце, на нашите крака? Сещаме ли се да благодарим дори на нашите потни жлези, защото те също имат огромна роля и функция в нашия организъм? А сещаме ли се да благодарим на нашите мигли? Те също имат функция в нашия организъм. Поспираме ли се? Или работим? Сякаш сме желязна машина, която е програмирана и просто върви напред. Как се чувствате от всичко това? Имате ли някаква съпротива в тялото си, някакви усещания?
И нека сега да... да потупаме малко на карата точката. И да видим... има ли нещо в тялото ни, което в момента чувства дискомфорт? Някакви усещания, болки. Да усетим има ли такава част от тялото ни. Дали сме успели да отпуснем всички наши мускули, за да проведем тази практика? Или има напрегнати мускули и части от тялото? Да ги открием, да усетим какво изпитваме там. Дали е болка, парене, студ? Какво е чувството, когато говорим за това, че не сме дали достатъчно почивка на нашето тяло, че не сме благодарили на нашите органи? И да направим едно утвърждаване. Въпреки, че не винаги съм се грижил добре за своето тяло, не винаги съм го приемал като жив организъм, който има нужда от почивка, от внимание, от грижа, от благодарност дори. Аз сега избирам да променя своето отношение към своето тяло и към себе си. Избирам да погледна на себе си с други очи и да извърша промяна в живота си. И въпреки, че често съм претоварвал тялото си и органите си, даже може би прекалено често, като се замисля, а сега избирам да намеря начин да отдавам нуждата почивка на моето тяло. И въпреки, че често се е случвало тялото ми да е претоварено и да изпитва болка, защото не съм се отнасяла както трябва към него, аз сега избирам да променя отношението си към моето тяло и към себе си. Ако вие имате някакви конкретни болки и усещания, ако някъде в тялото ви имате някакви интензивни усещания, вижте колко негативни са те по скалата от 0 до 10. Вижте дали имат някаква форма, някакъв цвят, мирис, вкус дори, чувство. И ако имат такива усещания, може да продължим установката. Като аз ще изричам общо, а вие ще замествате думите ми с вашите конкретни усещания. И въпреки, че сега изпитвам това неприятно усещане в слънчевия си сплит, и то е доста обемно и сякаш парещо, аз сега избирам да го освободя и да се чувствам добре. И въпреки всички тези неприятни усещания в тялото ми, което съм пренебрегвал, за което не съм се грижил достатъчно, аз сега избирам да освободя всички негативни усещания, да променя отношението си към моето тяло и към себе си, да си простя за отношението ми към моето тяло и да си благодаря за това, че променям това отношение.
Сега да потупваме малко по главата. Тези негативни усещания в тялото ми. Тези негативни усещания. Толкова дълго съм пренебрегвал своето тяло. Не съм се грижил достатъчно добре за него. Дори не съм се замислял, че той има нужда от почивка или че не се грижа добре за него. Тези негативни усещания. Тези негативни усещания в тялото ми. Това мое тяло, което цял живот ми служи и цял живот работи. Работи като една машина. Работи като една машина, а е хубаво да му създам режим на труд и почивка. Но как да му създам режим на труд и почивка? Като всичко е труд. Вкъщи е труд. На работа е труд. Откъде да му създам тази почивка? Как да му позволя на моето тяло да почива и да му обърна внимание? Как? Как да го направя? Нямам представа как. И да, сега осъзнавам, че наистина съм претоварвал своето тяло. Претоварвал съм го с много работа. И вкъщи, и в работата. И навсякъде, по всякакви начини. И сега осъзнавам как не съм се грижил добре за тялото си. И сега осъзнавам, че тялото ми наистина има нужда от почивка. И сега осъзнавам, че съм му причинил на тялото ми всичките тези неща. И сега осъзнавам колко ми е ценно това тяло. Колко ми е важно. И как дори трябва да му благодаря, че е работило толкова. Осъзнавам как трябва да благодаря на моите крака. Осъзнавам как трябва да благодаря на моите ръце. Осъзнавам как трябва да благодаря на моят бял дроб, на моето сърце, на моите очи, на моите уши, дори на моят бръбначен стълб. Осъзнавам как трябва да благодаря и на стомаха си, дори на чревата си. Осъзнавам, че наистина трябва да направя някаква промяна и да се грижа по-добре за себе си и за своето тяло. А сега дори осъзнавам, че дори не са ми минавали такива мисли за себе си преди. Мисли? Аз дори не знам дали съм мислил преди за себе си. Да, доста неща съм причинил на себе си и на тялото си. И сега разбирам и осъзнавам, че ако искам това тяло да продължи да ми служи, аз бих могъл да се грижа по-добре за него. Да се грижа по-добре за него и да си простя за това, че досега не съм се грижил добре за него. И дори да благодаря. Да благодаря, че въпреки това отношение, което съм имал, въпреки цялото това отношение, аз сега мога да го променя това отношение. И вече да намеря начин да се грижа по-добре за него. Въпреки, че в момента, като кажа, че трябва да намеря начин, изобщо не ми хрумва как точно ще го намеря този начин. Нямам представа откъде да го взема този начин. Може би трябва да го измисля,
или пък да го създам. Така или иначе, трябва да има някакъв начин да започна да се грижа по-добре за себе си. И ако дори допусна, че има някакъв начин да се грижа по-добре за себе си, въпреки че не го знам в момента и нямам представа откъде да го взема този начин, аз мога да допусна, че този начин съществува. И да поискам да го открия. Може би дори да поискам помощ да го открия. Може би някой ще ми подскаже. Да, може би някой ще ми подскаже. Може би има кой да ми помогне. Може би моите ресурси ще ми помогнат. Или моите приятели. Или може би всички. Може би просто трябва най-напред да реша, че наистина трябва да се погрижа по-добре за тялото си. Въпреки, че сега не знам какъв е начина. И да, сега избирам да вярвам, че има такъв начин. Избирам да вярвам, че има начин да се погрижа по-добре за тялото си, да се грижа по-добре за него. Да благодаря на органите ми, че работят, да им давам нужната почивка, да им благодаря за добре свършената работа, защото осъзнавам колко са ценни за мен. И аз сега избирам да намеря начин да благодаря на моите органи. И тъй като не знам какъв е начинът, ще помоля за помощ. Моля моите ресурси, които повиках, да ми помогнат. Моля моят вътрешен лечител, моят вътрешен шаман, моите духовни водачи, моля ви да ми помогнете и да ми съдействате. Да благодаря на тялото ми. И усещам, че благодаря. Благодаря ти, мое тяло. Благодаря ти. И дори усещам, че мога дори да спра да потупвам, защото вече се чувствам доста по-спокойна и даже много спокойна. И дори усещам, че мога да се съсредоточа в една клетка от моето тяло. Да избера една клетка от моето тяло и да се съсредоточа в нея. И да си представя как се смалявам. Смалявам и влизам под кожата и отивам там в тази моя клетка. Отивам там в тази моя клетка, която съм избрал. И влизам в нея. И започвам да се чувствам като част от нея. Сякаш моето сърце и сърцето на тази клетка бият в едно. И тази любов и благодарност, която сега усетих в моето сърце, аз мога да я предам на сърцето на тази моя клетка. Мога да прегърна тази клетка. Да я прегърна и да й благодаря.
И мога да усетя как тази моя клетка, как сърцето й започва да бие толкова силно от любов и благодарност, че тя е видяна и забелязана, че любовта от не... и благодарността от нейното сърце, от сърцето на тази клетка започват да се дават толкова големи, че излизат навън от нея и обхващат съседните клетки. И любовта и благодарността в сърцата на съседните клетки стават още големи. И растат, и растат, и обхващат още повече съседни клетки. И така, тази любов и благодарност се разпространява по всяка моя клетка. Като един огромен прилив на любов и благодарност. И всичките ми органи и клетки се изпълват с тази любов и благодарност. И сега аз мога да излъча тази любов и благодарност, която се е натрупала във всички мои клетки и в моето висше сърце. И да я излъча през моето висше сърце, навън. Така както от сърцето на малката клетка, тази любов и благодарност се разпространи навън и обхвана всички останали клетки, така от моето сърце аз излъчвам тази любов и благодарност навън. Навън от моето тяло, през моето сърце, излъчвам я навън. И още, и още излиза извън пределите на стаята, в която се намирам. Тази любов и благодарност излиза извън пределите на моят град, село, извън пределите на България. И още, и още по-голяма любов и благодарност и се излъчва към цялата Вселена. Тази любов и благодарност, която аз изпитвам към моето тяло, към себе си, към всеки орган, система, към всяка клетка в моето тяло. Тази любов и благодарност, която ме изпълва, сега изпълва цялата Вселена. И сега, нека си представим как всички ние сме хванати за ръце. Всички ние, изпълняващи тази практика, и всички останали, които ще изпълняват на запис, сме хванати за ръце и се издигаме над България. Издигаме се над България и от нашите сърца тази любов и благодарност се свързва с всяко друго сърце. На всички хора. Тази любов и благодарност към своето тяло и към себе си. С тази любов и благодарност ние сме свързани през нашите сърца. И чрез тази любов и благодарност ние се свързваме с всички останали хора през техните сърца. И така както сме издигнати и хванати за ръце над България, виждаме как всички хора, които се претоварват, всички хора, които не са знаели как да си отпочиват, всички хора, поне за миг, поне за част от мига, усещат, че има една любов, която ги докосва. Една любов, която ги милва. Една любов, която им дава нежност.
Една любов, която не знаят откъде идва. Те не знаят, но я усещат. И нещо в тях откликва. Откликва на тази любов и благодарност, че трябва да се грижат за своите тела и за себе си. И нека сега, като истински вълшебници там горе над България, да разпръснем един вълшебен прашец във въздуха, който да се посипе на цялата България. Златна грижа за себе си. Златна грижа с любов и благодарност. Вълшебен прашец. Златен вълшебен прашец. И сега може да усетим как сме седнали отново на този стол, на който седим. Да усетим отново тялото си, ръцете си, краката си. Да разкършим пръсти. Да се раздвижим. Да раздвижим врата, раменете. Разбира се, да се погалим, да си дадем любов на себе си и на нашето тяло. Да усетим нашата кожа. Да усетим нашата кожа, допира. Да се протегнем хубаво. Да се прегърнем. И да си благодарим и да се наградим с тази прегръдка към себе си за добре свършената работа. Това е една награда, която даваме на себе си, че сме се погрижили за себе си, защото е важно. Благодаря ви, че бяхте с мен. Тази практика. Благодаря ви много. Надявам се, че съм ви докоснала и че всеки от вас е свършил работата, която може да свърши в този момент. Благодаря и до нови срещи!